Маскираните участници с маска, обиличаващи чудновати животни. Те представят българската образност, наследена от траки, славяни и прабългари, която е съхранена през петвековното турско робство. Характерни са и копатарите, чието звън е съпроводен с хороводните звуци на гайда, тъпан и кавал, минаващи през всички домове. Така се прогонват злите духове и сили, болести, а годината е добра, с плодовитост, поливи, животни и хора. Стопаните посрещат с радост и щедро даряват. Добре сте дошли у нас. Лани като дойдохте, прогонихте злите сили и болести. Годината беше добра, голем берекет имаше. Стопанката дарява булката, младоженеца, свекър, свекърва, вдигат се на здравици. Вниманието се насочва към мечкаря и мечката, след което се възпроизвежда борба с мечката. Пожелания за здраве. Изпълнява се комунистична сценка от 1918 година по идея на бивш белогвардеец Александър Лобвиненко, ръководител работник на мина Чукурово в село Гавра. Добрият стар Максимилиан съди своя непокорен син Адол и героят Скоробот, Маршал, Мама Катулки, Черна Рафиня, Робот, Доктор Бот. Информация за дейността на тукърска група Джамал между 1918-1929 година. Скъпи зрители, горещи поздрави от нас, групата Джамал, село Гавра. Сега ще видите посрещане на булка и младоженец от стопанин и стопанка. Добре дошли, младо семейство. Баба Вики ви е подготвила дарове, малко, но от сърце. Здравейте, скъпи гости и домакини на град Сими. За нас е чест, че гостуваме това прекрасно градче, полите на Вики. Поздравления за организатори, за гости и за жители. А сега да посрещна и моите гости. Добре дошли, мили деца! Добре дошли, скъпи младоженци! От сърце ви поздравявам и дълги години чакахме този хубав ден. Желая ви много здраве, много късмет, бъдете щастливи и много любов. Да ни дарите с много деца. Ние сме заможно семейство, имаме много ниви, много животни, ще се справим да отгледаме младото потомство. Още веднъж бъдете благословени и от Господ надарени. Гащички за баба. Риза за дядо. Благодаря ви. А да раши опребори младото от терас бе. Хладна, чорба ти! Давай нещо! Хладна мачка! Да нахраним ли баба Меца? Петре! Много здраво, панино! Дай ни на баба Меца! Поп маршал! Чие то е трон? На ваше превъзходителство! Донесете ми короната
на цял свят отбраната! Ето ви короната на цял свят отбраната! Ще седна на моя трон и ще съдя моя непокорен син Адол. Доверете го! Принцало! Да колене пред него ръкей! Татко Ролен, до какво си я повикал? Къде ходиш, къде скиташ? Защо не изпълняваш моите заповеди? Аз съм скитник и скитник ще бъда. И с много царства съм скитал, много царе съм виждал, но такъв грозен инсулт като тебе цар не съм виждал. Скороход маршал, оповете го и в Зантана хвърлете го! Скороход маршал, убийте това черно тело! Ваше величество, за ти ме тази изпълно! Умових черния араб! Извикайте стар кругопоправч! Ей, стар кругопоправч, царя велика! Ти цар ли си бе? Свиня ли си? Не, това е тело, първо! Това тело от запад на изток, от изток на запад. Отлетело и не знам къде ще го... Не знам. Къде го правим, да го оправим? Не, два, два на един. Да. Сега мера бе, ерца, те, оп! Ваше личество, да поведете хора, романски извикайте доктора! Стара история и една съвсем нова към от твоето участие и страхотни сте.